Приятели, днес ще снимам клип на моя телефон, като започваме. Моят телефон е Alcatel Pop 4. И да. След като го включа е този тапет на Виолета. Да. Аз, да ви кажа, нямам нищо още. Знам, всеки има с спускащи се екран. И да. Нека влезем в такивата. Първото приложение е YouTube, все пак за моя YouTube канал. Да, ето го. Така, след това е магазин, Google Play магазинът. Това имам телефонни разговори, снимки, това не знам кое е. Общо времето. След това е галерия. След това имам гласово търсене. След това имам грижа на потребителя. Имам също така диктофон, имам диск, имам игри, имам изтегляния, имам имейл, имам също така имам календар, имам калкулатор, имам камера, имам карти, имам компас, т.е. сафари компас, имам контакти, имам настройки, пак телефонни обаждания, преводачът ми, радиото ми. След това имам свързване, след това имам музика, смесване, снимки. След това имам съобщения, след това имам файлове, това не знам какво става дума, часовник, това не знам какво става дума, имам Chrome, имам Google Chrome, имам Gmail, след това имам Google, пак имам магазинът ми, чантичката, това е Google Плюсът ми, Google Playът ми, не обръках само. След това имам, това не знам, Кеп, имам месенджера Facebook, имам Play музики, Google Play музики. И нещо ми иска, не знам кое. Но да. След това имам Play филми. След това имам Simmons услуги. След това имам нещо си. Нещо и Smart суите и също така имам пак това YouTube. Надявам се видеото да ви харесало. Ако е така, дайте му палец нагоре, се абонирайте. Аз съм Жана Русева и това е последното ми клип.